Телевизия Европа, свободна зона продължава. Сега ще се опитаме да покажем на вашите екрани една публикация от електронното издание Фактор БГ. Не това. Това е, това е от Екатимерини. И става дума за това, че Панос Каменос, и то преди да подаде оставка, беше направил изявление, че не е министър в оставка. Това, за което става дума, е Украйна, България да даде европейски пример, Бургас да затвори пристанището си за нарушителя без едно. Ще помоля да го покажем. Става дума за това, че кораб без едно с въглища от руското пристанище Ростов-на-Дон е потеглил към Бургас. Плавателният съд е навлязал в окупирания Крим в нарушение на държавната граница на Украйна. По този повод има отправен призив към българските власти да не дават разрешение нарушителят да стигне до Бургас. Основание за такъв украински призив е гласуваното в Европейския парламент предложение да бъдат затворени европейските пристанища за руски кораби, преминаващи през Азовско море. Господин Москаленко, какво по-подробно знаете за историята с Бест 1 в момента и как ще реагира украинската държава? А вие всъщност казахте самата история, само че допълня, Бест 1 дойде в Крим. Да. А идването на кораби в Крим е забранено от украинската държава поради известни причини. Да. И всички кораби, които и не само от украинската държава, но и от Европейския съюз, имам предвид санкциите, които упражняват срещу Руската федерация поради агресия срещу Украина в Донбас и анексия на Крим. Всички кораби, които идват сега в Крим, трябва да бъдат санкционирани. Тоест, те се нарушават режима на санкции и общо взето действат незаконно във всички отношения. Този кораб, който принадлежи без едно на Руската федерация, на владелците са граждани на Русия, навлезе, дойде в порт в Керч. Да. Там разтоварва някой товар. После ще отиде, да отиде в Ростов-на-Дон, беше натоварен с въглища и сега петува за Бургас. Съответно, Украина изпраща призив към България да не приема този кораб или това судно като нарушител и всъщност като субект, който потъпва режима на санкции, не спазва режима на санкции и по такъв начин в случая, ако в Бургас ще бъде приемен този кораб, това значи, че в случая България поддържа общо взето агресивните действия на Русия срещу Украина. Аз има така ли ги разбирам. На официално дипломатическо равнище от Украина отправен такъв призив към България да не приема кораба без едно? Вие като има посланник заявления, съответно. Аз съм като посланник, ще имам срещи съответно и в Външното министерство, и в парламента, и на различни нива в България, където ще повдигам този въпрос да не бъде прието това съдно в пристанището Бургас, поради това, че судното, кораба наруши режима на санкционния режим, а България, която поддържа съответно режим на санкции, като член на Европейския съюз, според мое мислене и моето мнение, би трябвало все пак да спазва този режим. За кога са предвидени тези ваши срещи? Това трябва да стане буквално тези дни? Буквално днес ще имам няколко срещи. Днес и в Външното министерство, и в парламента. Имате ли представа дали тази руска провокация с... Не днес, а утре, извинявайте. Дали тази руска провокация вече е проверявана някъде в други страни членки на Европейския съюз, как ще реагират?
Аз, за съжаление, нямам такава информация имало ли нещо подобно в другите европейски страни. Не разполагам то с такава информация. То няма и как, защото Черно море тук са Румъния, там няма как да има такова нещо. Грузия няма как да има. Остава да... В Черно море остава само, може би, България. Да. И те се опитват да провокират българските вероятно, власти. Вероятно, това е редната провокация от страната на Руската федерация. Не знам, съзнателна ли или нагласена. Не бива да си правим илюзии. Напълно съзнателна по-скоро е. Очевидно съзнателна, да. Защото няма нищо случайно в техните действия. На практика, как би изглеждало обаче, ако да речем след вашите срещи, българските власти се съгласят и не приемат кораба, т.е. малко се изразявам странно, защото те априори би трябвало да не го приемат, но ако не го приемат, какво означава да го върнат, да го отклонят? Просто да не му дадат разрешение да навлиза в българските териториални води. Точно така. И да ползва пристанища в случая Бургас. Това ще бъде много интересен сюжет. Трябва да го проследим с повишено внимание, защото поне публично е първи такъв случай на провокация от такъв характер. Поне в моите спомени. Не бих казал, че първия случай преди няколко години имал нещо подобно. За кораб. Да, и то тук в България. Аз сега не се сещам точно, не мога да подсетя за какво точно става дума, но подобни случаи е имало. Поне... Да, България отказвала ли е да приеме такива кораби? Не мога точно да ви кажа, но нещо подобно е имало. Само, че сега е много по-различно, защото това е провокация след инцидента с украинските моряци. И след драстичната демонстрация на Русия, че препотвърждава от тяхна гледна точка окупацията и я представя като едва ли не суверенна територия на Русия. Но да, това е тактика от страна на Русия, която тя провежда постоянно и на системна основа. Те по друг начин не действат. И вижте какво. Затова свидетелства и цял куп войски по граница на Украина, громадна армия, която концентрирана практически по цяла територия, по периметър на граница. Сухопътната граница. Сухопътната, разбира се, граница. А и морска граница, и в Азовско море виждаме, че всъщност пълзяща окупация на Азовско море се продължава с кораби, с проверяване и остановки на различни кораби от други страни, не само от страната на Украина. Тоест, това е една система, която показва, че агресивните действия на Русия не се спират, а продължават и дори нарастват. Битката за свободата на украинските моряци как се развива? Путин унизи Макрон и Меркел едновременно, които му се обаждаха с молба да ги освободи. Руснаците казаха не. И сега как да направи демократичния свят така, че тези хора да бъдат наистина освободени? Демократичният свят трябва да предприема максимум усилия, възможни да бъдат освободени и те са правят тия усилия. Ето, спомнихте и Макрон, да. Но хич не му пука на Путин и не го интересува. Той ги взе като заложници, като его напленници и сега преследва своите цели. Дали да търгува с тях за обмяна, ги прави като заложници, нещо такова. Да размени хора. Да. А това не е невъзможно да се мисли. Има Мария Бутина, мисля, че се казва една руска нещо шпионка. Нещо такова, да. Тоест, той използва тях, всъщност да. Руската федерация иска да ги използва като разменна монета. И преследва своите политически цели чрез тях. Айде, дайте да спомним колко такива политически затворници сега до 2000 намират в Русия. От Олег Сенцов до Гриб,
младежа, който е бил откраднат в Беларус и докаран в Руската федерация и повече от година се намира в затвора, го съдят като, че ли, като терорист за това, че в, в интернета там имал приписка с една рускиня от украинския происход. Те са имали среща в Беларус, руснаците дойдоха от ФСБ, го откраднали, докарали на територия Русия, сега го съдят. И такива примери мога да ви изброя просто стотици. Стотици, почнувайки от Олег Сенцов, който 4 години в Пандиза се намира. И още? Още го държат? Още го държат, да, за нищо абсолютно. За това, че той е имал украинско самосъзнание в Крим и участвал в революция на достоинство на Майдана. Върнал се, те са го арестували, обвинили в това, че той е терорист, искал да взриви паметник на Ленина и така нататък. Абсолютно абсурдни. Аз съм бил няколко пъти, аз съм присъствал на всички съдебни заседания по делото на Олег Сенцов. Вие бяхте тогава консул на Украина. Аз бях генерален консул на Украина в Ростов на Дон. Точно така. И неговия съдружник Александър Колченко, той получи 10 години, Олег Сенцов 20 години и сега вече почти пета година се намират и двама в затвора, един зад полярния кръг, другия някъде из Русия. Или, например, двама затворници Карпюк и Клих, които били по същия почти начин арестувани или откраднати от територия на Украина, или тя ги поканили под благовиден предлог на територия на Русия. Там ги арестували, после казали, че те са участвали в Първата чеченска война, заедно с или под командването на бившия премьер-министър на Украина Арсений Яценюк, който е бил студент и полагал сесия, зимната сесия по време на Първата световна война, е бил 18-19 годишно момче. И тя ги осъдиха и дадоха по 20 години. Аз също така съм присъствал на тия съдебни заседания, включително и в Чечня, в Грозни. Това беше просто невероятно за всеки един нормален човек, който дори не може да разбере как съдии и въобще общество може да прави такива работи. Просто абсурдни, някакви абсурдни работи. Човек, например, един от тях, Стас Клис, Клъх, който е бил третиран физически до такава степен, че станал луд поради тия физически издевателства. Той е бил преподавател в един от университетите в Киев и по време на тая война, Първа чеченска, приемал сесия от студентите, да, приемал изпити. Първата, 94-96-та, приелци. Точно така, да, да, да. И те са обвинети като терористи, които участвали в Първа чеченска война на страната на чеченските повстанци и лично убивали руските войници. Ма какво е това нещо? Това първо е фалшификат. Второ, та нали Александър Лебед и Масхадов подписаха споразумение, Русия призна резултатите от тази война, призна поражението си. Февруари 97-ма сключиха договор Чеченската република, Ичкерия и Руската федерация. Но... Ами вижте какво, всички тия хора, така наречени заложници от Руската федерация, от Путин, и Сенцов, и Карпюк, и Крих, и Павло Гриб, и 24-ма моряци украински, да, те са заложници на кремълския режим, които ги използват за да добиват своите политически цели. Първо. Второ, да унищожат духа на съпротива на украинския народ. И всъщност такава винаги е била политика на голяма руска империя, която, ну, може би не съвсем удачен пример, но айде да спомним Шамиль. Шамил Басаев. Не Шамиль Басаев, а Шамиль, който е водещ от повстанците на Чечня,
от преди 200 и кусо години, който също е бил пленен. Те са пленяват своите противници, после ги държат в затвора, изтезават, мъчат, третират и така нататък. Това е продължение на, връщаме се към нашия предишния разговор, продължение на тая имперска политика и историческа традиция. Черно море обаче е много интересно място, тъй като и вие казахте с това, което се случва в Крим, рязко се нарушава баланса на въоръжения. Русия струпва свои военноморски подразделения, с което просто наистина нарушава нещо, което е било в основата на паритет в Черно море. Как трябва да отговори НАТО на това? По мое мислене, НАТО трябва да бъде по-активна в случая. Иначе Русия с всяка стъпка проверява реакция на НАТО и идва все по-напред и по-напред. Ето, сега има информация, че настанени в Крим така наречени системи С-400 за противовъздушна отбрана. Да не говорим, че и ядрени оръжия също така е преместени в Крим и се намират там по непотвърждени източници. Русия естествено отрицава всичко това, но има такива податъци, че има там възможно и наличие на ядрени оръжия. Всъщност, за какво им беше на руснаците Крим? Като непотопяем... Като база. Като база, авианосец, който е... Самолетоносач. Самолетоносач, точно така, да. Не се говори обаче за някакви по-конкретни, по-избистрени действия на НАТО в тази зона. Отдавна не се говори за една идея, която беше възникнала за създаване на НАТОвска флотилия в Черно море или за засилване на присъствие на НАТОвски държави, така че да помогнат на Украина. Но сега, докато знам, един от НАТОвските кораби се намира в Черно. Американски. Американският кораб, да, разбира се. И още един кораб на НАТО, не знам, ако не се бъркам, британски, също така трябва да бъде дойден в Черното море. Въобще съществуват няколко различни идеи. Например, отскоро прочетох една такава версия, че на американците им да бъдат дадени в аренда пристанища в Азовско море, Мариупол, Бердянск, като аренда. Украина да им даде. Украина да им даде. Да. Това е като, като една от версии с така... Се предлага. Се предлага или навлиза в обществено съзнание, но не бих казал, че това е въпросът решен или ще бъде решен, но като верзия съществува, за да има възможност на свободно развитие на този регион, който Русия сега иска да го задуши с анексия или окупация на Азовско море. Имам предвид Запорожка област, Донецка област, които този регион, където между другото живеят и около 29 или 30 хиляди приазовски българи. Това е много интересно, защото това означава, че все пак, макар и на ръба на изопнати политически нерви, Русия трябва да допусне американски кораби до Мариупол, където Украина дава суверенно право на разполагане. Да, това може да бъде. И аз мисля, че никой не може да попречи, ако такава идея ще бъде реализирана, това да стане. Но не би трябвало да. Не би казал, да. Това е като версия. Като версия. Не искам да бъда криво разбран, че това вече е решено. Не, не. Това е само като възможна версия. Има различни други варианти, но в случая
Все пак в случая на агресия на Русия срещу Украина, най-напред ние в Украина разбираме, че освен нас самите, които се съпротивяват на тая брутална агресия, едва някой друг, било то НАТО или Европейски съюз, разбира се, че това е много важно, много сериозно. Без помощта на НАТО и на Европейския съюз ние не можем да противопостоим на една такава грамадна сила, но най-основното това е, разбира се, самочувствие, достоинство и национално съзнание на украинския народ. Имам предвид всички украинци, населяващи нашата държава или нашата страна. И украинци, и руснаци, и българи, и унгарци, и поляци, и какви ли не, всички, които се броят граждани на Украина. Казахте, че утре предстои ваша среща в българското външно министерство с оглед да бъде попречено на руския кораб нарушител Бест-1 да влезе в пристанище Бургас. Понеже... И не само за това, и за руска други агресия, за режима на санкции. Да. Дали ще бъдете така, защото все пак е малко сложно в една сложна ситуация да имаме възможности за така открит информационен източник и през украинската гледна точка. Аз мисля, че и българското външно министерство ще направи съобщение, но и вие да излъчите на сайта на посолството или ако има журналисти пред тях, какво се е случило на тази среща и дали е попречено на това нарушение. Аз имам задача да донеса най-напред информация за това. Да. Тя да бъде представена по официален начин на българските държавници, в случая имам предвид чиновници на министерство, на външното министерство. Това ми е задача. И след това да ни кажете на медиите какво е станало. Естествено, ние постоянно информираме на сайта на посолство за всички тия срещи и разговори. Да, така че абсолютно не криеме тая информация, напротив, били заинтересирани това да бъде, да придобие публичност. Благодаря ви, негово превъзходителство. Виталий Москаленко беше мой гост. Сега новините.